огромно нещо. Такова признание ние сме имали в далечното минало. Гол майстори на Европа, най-добри играчи и в женски и мъжки баскетбол. Само че тогава е минало много време. Сега искам да го поздравя вчера, той ми отговори. Огромно признание за всички. Само като погледнете списъка, редиците на тези, които са печелили от тази екипи, огромни имена, великани. Бях забравил, че първият е Тони Паркър и след това са такива от това ниво. Играчи оставили Тирия и в NBA и в световния баскетбол. И сега Дикен, един българин, огромна гордост.